Танк отиви камерата на народа. Покана. Саша, Рико, Саша, Рико, Саша. Помня как дойде миришеше на нея. Аз, Илия и Гита от село Загоре каним всички роднини и познати на сватбения ден на нашите прекрасни деца Мишо и Яница. Тържеството ни ще се състои на 31 юли 2022 година в ресторант Версай, град Стара Загора. Автобуса тръгва от 16.30 часа. Кумуват Веско и Суска. Кумуват Катя и Петю и малката Гита. Кана на 30 юли 2022 година пред домът ни в село Загоре. И за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Диаманти Бенд. Гост певица Сашка. Заповядайте, очакваме ви. Сартесова